Здравейте, приятели! Ето, че тук е подаръчето на моята дъщеря. Ето, тя написала: имам подаръци за теб. И отзаде да видим какъв цвят ще излезе: зелено, синьо, розово, електриково зелено, черно или бебешко синьо. Аз залагам на бебешко синьо и електриково зелено. Да видим какво ще излезе. Отварям с моята ножица на Стич. И отваряме. И да видим какво излиза. Още 2 плика. Ето. Да видим. Ето, бебешкото синьо, на което бях заложила. Изрежи! Пише пак да изрежим. Да видим. Ето. Да видим. Ето моята изненада с Стич. Много хубаво го е нарисувала моята дъщеричка на 9 години. Тук мога да си напиша важните неща. Малко тефтерче изработила за мене. Благодаря ти. А тук зелено. Бях заложила на електриковото, но и това зелено ми хареса. Мисля, че и тук трябва да изрежа отгоре. Айде. И да видим. Супер! Това е тениска за мен. Стикър! Това било стикър с тениска Стич. Моето име е Айля. Ето стикерче с моята тениска. Много хубаво ще бъде. Айде, Стич, може да си облечеш тази тениската. Много хубаво се получи. Чао!